Здрасти хора, ние сме Митката бе и Геймбой. И ще играем Майнкрафт. Сме в нашото приятелче World. Значи тук има доста овци. И ето Митката Да имахме една Защо си го написал с W? Ми, W, ти кой искаш? Добре, сори. Мисля, че е май грешка. Ой, защо не мога да влезна в World? Трябва да натисна Стрим ми се бъгна вчера. Ако знаете нещо, помогнете. Зомби с лопата, който ще го убия. Но внимавай. Убих го почти. Запалиме. Добре. Добре, идвам. Преди овци, нали? Преди овци. Да. Аз спокойно. Умря, нали? Да, вземи ми вълната нещо. А зомбито долу ли е? Мъртво ли? Не, мъртво, аз го убих. Да взема ли гнилата път? Не. Вой намерих желязо. Сега ще взема кирка. Ще взема дърво по-скоро. Убий животни. Ти убий животните. Добре. Аз ще убия И овците. горе има животни, всичко уби. Значи сега от тебе имаш такова вълна. нали? Едно. Така. Убий всички. Ето, аз им две, точно за Добре, три. тихо. има- Добре, няма да говорим вече. Става ли? Да, само когато наложи. Понякога ще се налага да прекъсваме, няма да читваме, няма нищо да правим, обаче се налага да прекъсваме, сигурно. Даже ако трябва хора, пускайте си на паза да видите дали сме читнали или не сме. Това е от нас. Мисля, че не е чит. Ето хора, вече имаме две легла. Да. Аз намерих шугаркейн. Добре, стой. Да го кажем захарна тръстика. Стой близо до крафтинг масата. Чули, аз отивам да взема желязото. Добре. Въпреки, че има дървена кирка, ще събери малко камък. За да събере. То без това желязко си копа с камък. С камена кирка. Смешничко. Чувате ли добре? Ако не чувате, пишете в клиповете. Ако не чувате как ще говорим тихичко, това е просто не искаме да цикаме, да викаме. Просто... Умръзва ни леко. Зомби с железен меч, човек. Зомби с железен меч. Добре, убий го. Аре, спираме да говорим, аре. Ако ми пуснеш железния меч, съм късметлив. Да, тихо, спираме да говорим.
Нещо са ми много малки бутоните, сега ще пусна настройки да си ги оправям, че... Пусни. Еле хора, аз намерих двойно желязо и кол. Супер съм. Не, нещо много гадни са ми бутоните, наистина. И те нали са малки, аз отивам в крафтинг масата да направя печка. Твоите са по-големи от моите. Моите са на макс. 100 или там 30. Не са на 100, са на 30. Не. Добре, още в началото, първи епизод, ние намерихме желязо. Едва, вече 5 минути. Уау. Добре, се не знам. Аз сега ще направя един меч и кирка. Искаш ли кирка? Кажа не. Или брадва? Не. Добре, ще сложа храната да се пече. Не, няма да я сложим да се пече. Ти сложи нещо, примерно, ако имаш. Ако нямаш, аз ще Да, добре, тихо, спираме да говорим, че нещо малко прекалихме. Твърде малко такова. Какво искаш? Не знам какво да е това. Нещо хвали. Каменна брадва, кой може. Човек, аз ти казах, ти защо не искаш, сега обирам желязото. Добре. След малкичко ще събери и още камък. Човек, имаш ли... Шо е? Нещо? О, да ти иба, майката ти иба. Извинявам се. Трябваше да пуснем това. Тиит. Ма нещо. Това го казваш, защото се беше ядосал на едно нещо. Да. Не го мисля, че обижда вас. Не от Майнкрафт, нали. Ядосване на нещо доста по-сериозно, просто много се злям. Колко кол искаш да ти събера? Целия? Стак? Вау, си перфектен, ама може да няма стак. Ако не събереш един стак, не се прибира и вкъщи. Дига да човек, моля ти се. Ще събери малко камък да има, примерно да кажем. За... Ти докато ми направиш камена брадва, аз почти един стак дърво ще събера, бе. Вау, човек. Имам 10 кол. Не ми викай, че е малко. Добре, да. Ай, плюс това имам 9 айрон. Какво ще го направим? Кирки? По един, на мене по една Две кирки? На тебе кирка, на мен брадва и по един меч. Защо така на тебе меч и брадва? С брата също може да се биеш. Да, ама аз искам брадва, за да събирам дърво. Добре, в края. Още не ти трябва. Сега ще направим само брадва. Да, каменна. Аре. Не, може желязно да кажеш. Да, може. Желязно по-добре. Брадвичката ще ти направя. Ето ти брадвичката. Ела ти я дам. Ела, ето. Къде си? Тук към крафтинг маста. Те да знам аз пък къде е крафтинг маста. Или като някакъв тръбец. Ела към мене, аз съм с кучета. Тук има кучета, човек. Вау, супер, ама по-тихичко, спокойно. Да, добре. Все пак, нали казвам ти, да знаеш, има кучета. Вълци. Ма къде по-точно? Не знам, някъде до мен ела. Там към една, нали знаеш, към тея горите. Високото отдек има някакво плешиво дърво. Да. Има някакво дърво, дека... Само отгоре малко има такива храсти. Дек само отгоре има, дек отдолу не има. Да. Ма къде по-точно? Да, тук, ама къде по-точно? Точно? Тама. Добре, иди на дървото. Защото може да се изгубиме. Там аре такова. Ми ще се намерим, по ти кажа. Ще се намерим, да. Я ето, видяхте, дек тепаше на кръгловца. 2 са даже. Искаш ли братичката? Аз каза, запукам едната с кирката ми. Дай ми братичката, че... На два удара. Ето ти. Хвърлям ти я пред мене, ето ти я, вземи га. Заповядай.
И чакай, аз си извадя меча да Това е съм на просто. тук видях едно куче, ето там даже има. Едно. Добре, само да не ги удариш, защото ще... Колко ли имаш? Не, но... майче... Зле. Има зайчета. Хайде да ги побием. Аре, дай. Би. Няма скелети, но трябваше да оставим работата на кучето. Ама добре, човек, мисля, че се отдалечаваме от нашата точка. Хайде да се връщаме, моля те. Що като? От и аз вече съм гладен, на 2 бутчета останах. Наистина ли? Ще умра, казвам ти. Аз се връщам. Седам са, добре. Аз Ще обядвам. Аз съм оглед. Чак сега само се скрих за дървото, сега ще му изкарам. пусни на пауза малко. Пусни. Добре.